Здравейте всички ви боксери! Това е Hardcraft. Не знам дали сега вече по-хубаво ме чувате. Знаете, че защо снимам защо снимам с телефон. Но и така е хубаво да ви кажа често, не ми лагва, нещо не става. Има доста бъгове в Minecraft. Не знам дали знаете. Но имах X-Ray много време, ама като ви кажа много имах бая време X-Ray. Не ме бамнаха, даже не разбраха сигурно. Има много хагове сега WarPvP, не знам дали видите какво пише, но сигурно не. Сега ще влезна в PvP-то, да видите какви хакове има. Вижте The King, ето го The King, ето го хакера The King. Метеше някакви простоти. Леле! Това ще го махна тук, бе. Тук вече. Голяма промяна. Също сега ще направя бати промяна. Гоеца. Това го ще го преместя тук. Каква промяна? Тук питах от колко сме на трен, още не знам, също дам 10 часа сме утре. Рокет, бом. Сега ще раздаваме гнила път на Warp PvP. Warp. Така пиша, не можете да видите. Знам, че съм тук PvP. Warp PvP, какво правя? Сега ще раздам някакви простоти на Warp PvP. Почвам free items на Warp PvP. Аре, сега ще стоите там, ще ви раздам айтеми. Яш патка, ще ядеш. Така, браво, да го давиме то геймъш. Аз съм невидим! Аре, Warp PvP, The King. Вижте какъв хакер. Искате ли да ме убие? Кажи! След малко. Охо, това е фъка, не. След малко! Афъка не, той не е афъка. Паузирам видеото докато... Някаква работа. Давайте отново съм тук.